Така мога да ви декларирам, че стои в основата на просперитета на всяка фирма, която се занимава с транспортна дейност. Включително и в основата на задоволството на клиенти, частни лица, които го потребват като ван. Берлинго отдавна е излязъл от максимата за баничарката, както беше старото Берлинго, да говорим наистина за един съвременен автомобил, който може да бъде спокойно класифициран като ван. Така. Трансформациите, които претърпява Берлинго за тези 8 години, 7-8 години са големи. Действително автомобилът като цяло е замислен като фургон, след което, разбира се, прераства в добрия товарен ван. До един вариант, примерно в Хикстер и версиите, които са супер модерни, както виждате, с климатроник дисплей и какво ли не, вариант, в който вече може търсачи на усещания, силни сърфисти, пилоти и така нататък да използват и да бъдат удовлетворени от това, което дава автомобила като цяло. Иначе това, което виждаме, е четвъртата промяна на визията на Берлинго. Ние имаме изключително нов като цяло преден бампер, с нови грилове, съответно с по друг начин поставени решетка с принадлежността на марка, да говорим за Шеврона. В задната част няма драстична разлика, по-скоро чисто визуално е намален цвета на задният оптичен блок, е малко по-тъмен, може би ще ви направи впечатление в сравнение с другите по-стари модели, но пък тези 4 маски, които всъщност ние можем през времето да видим, създават много интересно разнообразие. Нещо, което съм забелязал аз като търговец, че хората не обичат да са в униформа и не тях им харесва факта, че, да речем, карат от първото Берлинго и се гордеят с това, а пък има други хора, които казват, аз искам да карам последния модел. Тоест създава се за всеки го по нещо. Това е много важен момент, когато човек персонализира автомобила си, когато прави избор. Освен новата маска с новите брони на Берлинго, новост е въвеждането вече и на този 7-инчов тактилен дисплей, както в C4, така и в Берлинго. Разбира се, с камера за заден ход, с USB връзка, за да може в крайна сметка ние да листваме, казвам, нашия мобилен телефон. В техническо отношение имаме нови двигатели, разбира се, които отговарят на новите еконорми Евро 6, които са с, разбира се, Bluart. Нова скоростна кутия ETG6, т.е. това е пилотирана скоростна кутия вече. И съответно нови аксесуари, с които ние подобряваме използваемостта на товарния отсек.